които изброихте, те ще спечелят ли, ще загубят ли, в какъв... Четири много важни момента се наблюдават, докато огромна част от общественото мнение бива манипулирано и, така се каже, изместено в несъществени външни елементи, манипулационни. Първият, приключи глобализацията. Имате всъщност четири, светът се развива на 4 или 5 големи, така се каже, макрорегиона, това, което се говореше много давно, още от преди 10-15 години. Вероятно, COVID-истерията е служила като пусков механизъм за запускането на процеси, които очевидно са текли вече от повърхността. Имате макрорегион Китай, в най-широкия смисъл на тая дума, Русия, Европа, Северна Америка и до някъде Южна Америка, Бразилия и прилежащо. Между тях, както знаете, комуникациите между тях се затрудниха изключително много. В момента, не знам дали знаете, един от най-големите проблеми е, че не могат да се изпълнят огромна част от поръчките, които са свързани дори с битовата техника, с компютри, с лаптопи и така нататък, тъй като се оказа, че са нарушени логистичните вериги. Това са сложни инерционни процеси. Второ, в областта на международните авиопревози 70% се сринаха тези авиопревози. Всички low-cost компании, които успешно конкурираха мастодонтите, загинаха по нас сейчас и останаха само държавно субсидираните такива. Но това са външни само неща. Второто много важно нещо е, че и това започна да се обговорва на глас, а много преди това сменя се икономически и социалния модел. Не, че някой е съществувал, това също е идеологическо клише, но свободният пазарен капитализъм си отиде. Пък казвам, той никога не е съществувал, това е легенда за наивници, но той приключи и негови говорителя на новите процеси, защото той е говорител, той не е генератор на идеи, известният Клаус Шваб го каза директно в The Great Reset и особено в следващата си книга «Капитализъм на заинтересованите», че става въпрос за следното. Огромни транснационални корпорации ще заместят държавите, те ще оперират на тези големи макрорегиони, те ще концентрират в себе си ресурса, гражданите няма да бъдат граждани на държави, ще бъдат служащи в иерархията на големите транснационални корпорации, които придобиват функциите на измеренията на квази-економически, квази-публични, квази-силови, квази-военни структури, която е била на време още индийската компания в Индия, апропо, до Сипайското въстание 1857. На следващото място, разбира се, преминавате от икономика на свободен пазар, повтарям, никога такъв не е имало, към преразпределителна економика. Нещо да ви говори това. Планова преразпределителна економика на ресурси. Да говориш, там става на четвърто място, на четвърто място и нашата събеседничка от Мюнхен го каза вече, всъщност с тези идиотски локдауни, които, между другото, генерираха много по-големи социални и здравни проблеми, отколкото държават такива, всъщност беше унищожена в тази начална част така начината средна класа. Това, дето му викат по България малък и среден бизнес, не знам защо. Тоест, оният слой от хора, които бяха в основата на така начин welfare капитализъм след Втората световна война, на капитализма на масовото общество и на което се базираха и всъщност масовите демокрации. През всичките им кусури, но това беше най-щастливото време на световния и на европейски и на северноамерикански капитализъм. Тая социална група се ликвидира, защото няма нужда от нея. И в този смисъл, вече, тъй като се оказа, че големите транснационални корпорации генерират своите печалби не от масов пазар, а от други механизми. Те са сраснали с държавите, с големите държави, те са ги заместили и очевидно те ще реализират. В момента е на лице подмяна на матрицата на класически капитализъм. Не този след Втората световна война, този, който е неизвестен от последните 500 години. И това е на фона на изключителен бум на научно-техническа революция, който поставя под въпрос въобще човека като ценност. Добре, ако това, което човека казвате, става излишен. Ако да. Това, което казвате, е вярно, защо то става възможно сега? Да кажем, тая схема, този план не бяха за този сценарий, не бяха задействани преди 5 или 10 или 15 години. Бяха задействани, то се тества. Ще спомните, имаше една одисея с така наречения свински грип. При това беше с птичи грип. Да, и между другото, прекъсвам ви, за да кажа, че тогава в архива на Министерството на здравеопазването могат да се намерят данни. Мисля, че и сега може да се види това нещо. Как е имало 1440 заразени не на 100, а на 10 000. И такова нещо не помним. Естествено. Тогава умираха и деца, и бременни жени от този грип. Точно така. Така че това се е тествало и тъй като... вижте, тези неща не са някаква супер секретна тайна. Ако откриете книгите на Жак Етали, примерно в Кратка история на бъдещето, в България... Тя много нашумя напоследък и се изчерпа книгата. Ами нашумя, защото, извинявайте за нескромността, и аз говорих доста по въпроса. Изпомогнахме заедно с издателство Исток-Запад тя да бъде преиздадена. Имаше и коментари по въпрос. Само че тогава никой не обърна внимание. 2005-2006 година, когато тази книга излезе в България,
там тези неща директно се говорят, че очевидно модела икономически и политически на съвременния капитализъм е изчерпан, че трябва да се премина към радикално нови решения, че трябва да се върви към глобално правителство, че трябва да се демонтират съществуващите политически и институционални форми на контрол, че трябва да се предефинират и преаранжират социалните групи на Земята, че имат излишно население, каквото и да означава това, че новата научно-техническа революция няма нужда от хора, и това наистина е така, че новият икономически модел няма нужда от масов пазар, следователно няма нужда от хора, и това е така, и следователно дошло времето, както каже един български политик. Тогава може би на това се е гледало като някакъв вид такава политическа фантастика. Шаката ли не е обвиняван за теоретик на конспирацията, но по-скоро за нещо, което е далечно, необозримо. Не, той не говори за такова далечно, той даже също даваше и сроковите плащи съвпада с сега. Сега се случва, защото се. Така че, как се казваш, това е бъдещето с пророчество. Ювал Харири говори същото в и 30 книги, които също са издадени на български, който се интересува, мога да ги прочете. Много по-бих препоръчал на читателите, но за съжаление този текст не може да бъде намерен в масова употреба. Докладите от Института по системна служба в Санта-Фе. Едно събитие, което се е случило още, когато се лъжа в началото на 2000-та година, за което се говори. Аз съм чел само откъслеци, така се каже, това, което там се е осъждало. И там тези въпроси са поставени директно. Примерно поставяме под въпрос още цялата тая галиматия с зелена сделка и с новите енергийни източници. Се говори, че всичко това очевидно е една грандиозна измама и че всъщност трябва да се постави акцент върху ядрената и термоядрената енергетика, което е единственото сериозно нещо, което може да направи качествения скок и да осигури енергия за това. На следващото място, разбира се, за всички тези неща, за новата социална аранжировка, за новия тип образование, за новия тип, ако щете, манипулиране на огромни човешки маси в електронното поле. Кой беше един от най-ужасяващите ефекти на COVID-истерията? Аз го казвам вече като преподавател. Всъщност липсата на образование. 2-3 години. То по принцип слиза надолу с зашеметяващи темпа. В България просто е изчезвало. Но аз говоря за световен мащаб. Това е масова световна тенденция. С изключение на Китай и още 2-3 региона. И резултатът от това нещо, че сега в момента децата са вкарани в електронното поле, в което те вече свикват като нещо като естествена среда. Тоест, естествената среда е всъщност изкуствена, а изкуствената среда става естествена за новите генерации. Оттам начинът на манипулация става много полезен.